Една рана, която е сравнително недълбока, охузна, тя се кретира. Хората обикновено виждат един бледо-розов жълтеникъв секрет от раната и първото нещо, което всеки може да разполага, е да се използват медикаменти под формата обикновено на спрейове, които съдържат прахообразни лечебни вещества в тях. Уловката е, че тези прахообразни вещества образуват една като кора, покритие върху раната. Ние се радваме в началото, раната изглежда чиста, бяла, покрита от този фин диспергиран прах, но секрета от раната продължава да се образува в дълбочина. Той се задържа там. Постепенно може да настъпи инфектиране и много често това, което виждаме или хората виждат у дома и ги кара да